невероятно! Вълнуващо е. За мен е удоволствие да ви представя поп-звездите! Браво! Внимавайте! Тази музика предизвиква странни реакции. Престанете, космати топки, ще ни усетят! О, не! Не отново! Не е истина! Тази музика наистина е много силна магия! О, ще послушам съвета на Валтор и ще се опитам да извлека полза от нея. Спрете с тези странни движения и ме чуйте! Имам план. Ще се разделим на два отбора. Единият ще отвлече вниманието на Уинкс, другият ще се възползва и ще пресуши ядрото на кораба. Разбрахте ли? Отвлечете им вниманието! Какво е толкова трудно? Вървете! Бързо!